Аз съм на Game TV и днес ще снимаме на Minecraft. Да. Тайче, снимаме на Minecraft. Ще изиграя една игра на... Вау! На една игра на сплив. Чай само да си пусна Wi-Fi. Общо ще играм сплив днеска. И ако ви харесва сплифа, оставете лайк и се абонирайте. Ще има линк в описанието за канала на един приятел. Може би го познаете, всъщност не знам. DeadKillerGG. Сега да започваме. Ако чуете нещо, нашите приятели тук гледат Лирик, ако го знаете, от The Pact. Сори, ама нямам батерия, ще излезе едно такова. Вау, как ме върна. Само да преместя и това, че ми пречи. Джойнаха много хора. Той какво направи? И аз съм като пълен ретард. Се хвърлих долу. Сега може да чекаля от ей тука. Ох, каква пошенка ми дадоха. Много гадна пошенка ми дадоха. Си пиян ли? Да. На мен ме е любима. Да, бе, много е гадно според мен. Мен много ме кефи. И ме убиват през... спря, yes. Той как се самоубиват, пич. Стига да пак ли тая пошенка? Стамечка напочва още клипа да не стана говорене. То за малко бе. Двама наведнъж. Наведнъж. Само да видим. Горе има някой. Имам 26%, ще сложи докато чакаме другите. И може след този клип. Да заснема още един, дето ще играем с приятели. Този DeadKillerGG, един дет не го познаете, друг дет не го и още един. Казвам се Крис. Нещо, че в Майнкрафт съм я. Това е гадно. Бих се фърлила, ме трябва да се избия там долу. Може да отида отгоре да... виж го този, бе, идеален ми е там. Елам, бе, букук. Да, хора. Оставете лайк. Плес. Защото хипербедния канал, човек. Сигурно няма по-беден от моя. И хора го съборихме тоя. Сега и мене ще ме съборят, сигурен съм, много съм слаб. Виж го как те речи. Как ще ме събориш, бе, моето момче? Падне долу, бе. Как? Ко? Дали има жив човек тук? Къде отида? Ах ти! Елам, бе. Хакер! Видяхте ли, хора? Ще се види. Ще се види на клипа, че хак прелетя през блокчето. Не е добре на това място да съм. Падни, бе! Кой ще умре първи? Спечелих играта, хора! Спечелих играта. Това не знам как стана, ама спечелих играта. Оставете лайк и ако ви е харесало, естествено, се абонирайте и до следващия път.